Не случайно славата на виното от този регион се носи по целия свят. Затова ние засадихме стотици декари с качествено грозде, за което полагаме много грижи, което берем на ръка и от което произвеждаме уникално вино. Ние възродихме традицията в производството на сандански мискет – вино с вълшебен аромат, което ще ви плени завинаги. Емблематично е и розето на Златен рожен със своя уникален сочен вкус и изкрящ бледорозов цвят. Всъщност, всяко вино на нашата изба е уникално. Това е наша мисия. Винарска изба Златен рожен разполага с най-модерното оборудване за производство на вино. Ние съчетаваме добрите традиции с високи технологии, но най-характерното за нас е, че приготвяме всяка една бутилка с много любов. Приемаме производството на вино не просто като бизнес, а като начинание, което обичаме и на което сме се отдали с голямо желание и страст. За нас въпрос на личен успех е виното, което сме произвели, да бъде най-доброто. Ние ценим традициите и се стремим да ги продължаваме. Зарязването на лозите на Свети Трифон за Рязан е специален ритуал, който възраждаме всяка година. Един прекрасен повод не само за веселие и приятни емоции, но и надежда за плодородие и хубава реколта. Районът, в който се намира Златен рожен, е един от най-екологичните в България. Тук въздухът е кристално чист и лековит, а възможностите за планински разходки са неизчерпаеми. На по-малко от километър разстояние от хотел Златен рожен се намира Роженският манастир, който е един от най-старите манастири в България. До него може да се стигне както с кола, така и пеша. При нас ще усетите магическата енергия на природата, която ще ви зареди с нови сили и приятни изживявания.